Здравейте, приятели на Морски Балчик! Месец август беше изпълнен с много успехи, тренировки и нови приятелства. Ето и най-важното от месеца. В началото на месеца нашите състезатели в клас Оптимист и Илка 4 взеха участие в малката регата Сарафово къп. Никол Димитрова се представи блестящо и завоюва второ място при момичетата под 16 години в клас Илка 4. Още едно голямо постижение за нея и за клуба. В продължение на 10 дни преди държавното първенство в клас Оптимист, нашият отбор проведе интензивен тренировъчен лагер във Варна с треньорите Мартин Пенев и Ники Василев. Усилията дадоха резултат. И то какъв! Огромна радост за нашия клуб вече имаме. Републикански шампион в клас Оптимист. Титлата спечели Виктория Великова. Като това е исторически успех за Морски Балчик и за младите ни надежди във ветроходството. През август месец Балчик отново бе домакин на важни морски моменти. Премина традиционната регата Корка Роли, а за кратко в нашето пристанище акостира и емблематичният ветроходен кораб Калиакра. Гледката за всички любители на морето беше вдъхновяваща. Все повече деца се включват в нашите клубни занимания. Вече над 90 деца тренират ветроходство и гребане. През август начинаещите от Балчик имаха специална подготовка под ръководството на състезателите ни в клас Илка 4 Цветомир Симеонов и Никол Димитрова. Те не само вдъхновяват успехите си, но и предават опита си на най-малки. Такъв беше месец август за Морски Балчик, изпълнен с победи, тренировки и нови приятелства. А вие ни очаквайте скоро!